Съни Дяков, част от Скапто Къп. Традиция при тебе, традиция за Благоевград. Похвално. Разбира се, това са най-хубавите моменти, особено когато гледаме малките деца и тези, които са бъдещето на нашия футбол. Много съм щастлив от такива събития. Само поздравления за организаторите, тъй като това не е лека работа, така че радостите си винаги ще помогна с това. Страхотна, странна, интересна година за Съни Дяков. Каза край на Лудогорец, завърна се там, откъдето се тръгнал. Ами, в живота никога не знаеш какво ще се случи. Щастлив съм, че мога да съм си в родния град, с семейството ми, до родния клуб, тъй като към този момент има нужда така от подкрепа, от помощ, от професионална работа и аз съм сигурен, че заедно ще успеем да върнем славата на Пилин като родина на талант. Убеден съм това нещо. Но ти кажа честно, не вярваш, че си тръгнеш от Разград? Ти беше много знакова фигура там. Как се реши? Едва и много хора ме познават, но който ме познава, знае отлично моите мотиви. Имам принципи и неща, които няма да престъпват каквото и да се случва. Случиха с неща, които не ми харесаха, казах го и на тях, разделих се съвсем човешки и културно, но не приех как се случват нещата и затова прецених да послушам сърцето си, че трябва да си прямо моите принципи. Завърна се в друг момент в Пирин, отбора изпадна от елита, но пък е лидер във втора лига. Ами то като е хубаво, като е лесно, е много лесно да завърнеш. Проблемът е когато наистина има нужда и така, има нужда от помощ, има нужда от работа, много работа. Тогава ще се поръчи дали мога да свършим нещо. Другото, когато отидеш на готово някъде, не е толкова сладко. Да, но отбора е на върха, въпреки много проблеми, много интересна есен. Имаме си нашите проблеми, да не се лъжи, имаме си нашите проблеми, но се надявам да запазим това място, тъй като място на Пирин е в Агропа. Въпреки трудностите, които имаме, съм сигурен, че ние заслужаваме да сме сред най-добрите. Ще успее ли? Ще успее, да.